имам зверски притеснение и дискомфорт. Винаги ми задават този въпрос: ти сериозно ли мислиш да се занимаваш с музика? Бре, сега що се занимаваш и с музика? Защото на кефи. Искам да правя музика и точка по въпрос. Ако имах термометър, сигурно ще да бъда с температура минус 10 градуса. Нашия осветител беше застанал много близко и леко се беше позапалил. И аз излизам почти мъртвец. Ме блъснаха. Трябва да останем и без оператор, и без камера. Не ме пускат по радията, не ме пускат и по телевизията. Дърпам я тая лепенка и колкото боли. Готови са снимка, камера работи! Здравейте, господине. Ето го Иво. Чака за кафенце. Аз изглеждам като човек, който е продуцент и би трябвало да е наясно с това, какво се случва, но нямам никаква представа. Доволен си от първата сцена? Много съм доволен от първата сцена, що? Ти видя ли въобще тази сцена? Надявам се те двамата да имат повече яснота. Идеята е да направим сегашното настояще, като то да бъде ретро. Основното послание е да покажем как хората в бъдеще ще бъдат самотни, защото всичко около тях ще бъде твърде изкуствено. Следователно показваме взаимоотношенията между мъж и жена, като единия не е истински. Обаче другия се влюбва в неистинското. И така. Типър Гори е вдъхновен от филма Blade Runner. Това е филм, който е с много висок бюджет. И когато сравним един такъв огромен бюджет с българската действителност, е много притеснително дали такова нещо може да се постигне. Направихме така, че жена ми, с която си партнирам във видеоклипа, да изглежда като холограма, Габриела. Това е нейният дебют. За първи път участва в подобен кинопроект, така да го нарека, защото това си беше изпълнение на роля. Много беше притеснена, това беше много трудно, за да може да я въведа на бързи обороти, как трябва да присъства, каква е енергията, какво трябва да допринесе. Знаеш как се да пица с червил? Имаше много сложни моменти, за да може да се създадат специалните ефекти, където въздуха преминава през нея, самият дим минава през нея. Имаме един кадър, където тя ме прегръща и след това изчезва. Тя трябваше да прегръща въздуха, за да може след това да се монтира и да стане подобаващо. Много сложно за нея да задържи емоцията, въпреки че мен ме няма като партньор до нея. И адмирации за моята талантлива жена. Специални благодарности на екипа в Водобас, че приеха предизвикателството и го реализираха. Здравейте! Какво правите? Ще правим лозя, 5 декара с грозде, затворено пространство. Днеска тук те малко снимаме. Първият гроздобер в затворено пространство. Май с камерата, моята момче, ще те пътеш. Биригия са гереда Иво Ръков, качал съм Биригия на Анамор Стури, Сирги Джаса Рибара, Мамърна, Бемборда Бени, Анаргия съм гереда, Джира на Този се изнася в момента. Дайте да се съсредоточим. Няма да имаш видео BTS. Официално. Официално няма да има. И после ще ходим да спинкаме. Малко ще караме с колата. И после да прибираме. Ако не се приберем, бежарата, къде не знам, може да пуснем в някоя дупка. Между другото, трябва да отбележа, че ние правим това интервю, след като преживях ПТП. Знам ли аз, има локвички в София, има дупки. За те хората си казват, този човек има 2 мозъчни клетки. Мога да падне колата вътре. Аз всъщност идвам от катастрофа.
Ме блъснаха. Ай, чао! Alone in a victory. Whatever you need. Много беше сложно по време на клипа да спазим ограничения брой часове, които имаме в студиото. А имахме много смяна на костюми, на дрехи, на прически и досещате се вече, че става дума за много бързи решения, в които два от туалетите бяха канцелирани. Времето много ни притисна и решихме да действаме само с тези два туалета, иначе бяха 4. Най-голямото предизвикателство по време на снимки беше броя на дубли, които трябваше да изпълним за един кадър. Ние трябваше да имаме дубъл, който да е само с мен, след това да е дубъл с мен и жена ми, след това да е дубъл само тя без мен и след това един празен дубъл, където и двамата не сме в кадър. И това е за всеки отделен рекурс. Ние трябваше да имаме по много дубли, като се има предвид, че тя трябваше в някои моменти да й се дават насоки, да повтаряме дубли, които да са специално за нея. Друг много сложен момент от снимането на клипа беше, когато снимаме кадрите с жена ми, когато Вале. Когато Вале! Някои от кадрите са с висок ракурс, което изискваше статива да бъде повдигнат допълнително на стълба. Част от кадрите ги снимахме с дъжд, което какво означава? Ние имаме вътре в помещение дъжд, който ние след това трябва да изчистим. Тоест имаме кадър без дъжд, имаме кадър с дъжд, след това чистим, трябва да повторим кадъра с актрисата. Един път с дъжд, без дъжд, пак чистене и това нещо се повтаря. Така, беше си едно страхотно бърсане и снимане. Много е трудно да се снима в България, да се правят видеоклипове, когато си има предвид, че ти имаш големи идеи, които да са кинаджийски, с високи бюджети, които много трудно могат да се реализират в България. И с това съм много горд и щастлив, че се срещам с толкова талантливи хора, които живеят за творчеството. Хубаво е да отбележа, че песните от дебютния албум Glory следват една обща история. И в клиповете, може би хората ще могат да забележат такива белези, които са не случайни. Те са поставени там, за да може всеки един по-отделно да чуе, да усети и да види. Това е моето изкуство за моите фенове. Въпреки всички препятствия, съм изключително щастлив от постигнатия резултат, така че насладете му се и вие. Минаваме към видеоклип Together. В видеоклипа участват двама мои приятели, т.е. един мой специален приятел Коста и неговата великолепна дъщеря Лора, които не пожелаха да си покажат лицата през целия видеоклип, колкото и да настоявах, но те са специалните артисти, които не желаят никаква слава и дават цялото творчество от себе си в името на изкуството. Моята любяща жена също участва в него, като медицинската сестра, която съобщава за атомната бомба, която се взривява и тя предупреждава, нали, всички, че трябва да се скрият и да се предпазят. Главното действащо лице там е военният, който среща своят клонинг в края на видеоклипа и е шокиран, защото той не знае оттам нататък какво да прави. Песента се разказва за това как ако ние тръгнем по посоката надолу към, нали, вече има двойна метафора, разбира се, който както си иска да я разбира, но е отдадеността, че когато усещаш някой истински близко, ти си склонен да се жертваш заедно с него. Някак if we going down, we going down together. Това е песента. Песента е заедно. Заедно сме в добро и в лошо. Специални благодарности на БНТ за това, че ни разрешиха да снимаме на локация, която никога до момента не са разрешавали никой да снима. Клипът беше много лесен да се заснеме, самата локация предразполагаше, че на където и да обърнем камерата, всичко беше много автентично и пасваше перфектно за концепцията, която имахме за видеоклипа и сме, още един път подчертавам, много благодарни на БНТ, че ни разрешиха да използваме тези кътчета и да ги заснемем и да ги увековечим в този видеоклип Together. Get it back to the way it was. Is this the best thing
I can do. Out of the dark. Имаме трима осветителя, ние подръждаме камера с операторите и с режисьора и в един момент няма осветители. Къде са осветителите? Отишли да ядат. Аз към ние ще пусне специална обедна почивка, може би след около час и нещо. Не, те решили сега да ядат. Но всички заедно, дружно, просто отиваха да ядат. И ние нямахме осветители и трябваше да чакаме осветление. Това беше единственото сложно, което някакси ни забави. Но въпреки това забавяне някакси се получи перфектно, свършихме си на време, всички са доволни и отивахме на едно хубаво море. Do you trust me enough? Време без вода, храна и никакви ресурси. Имахме няколко комични момента. Един от тези комични моменти беше как нашия осветител трябваше да сглоби количка. Ние трябваше да направим количка от едно легло, което трябва да бъде като, как се наричате, носилки. Само че трябва да е на колелета, а ние нямаме такова. И той беше сглобил от два плъзгащи елемента, ги беше залепил с гафер и ние разчитахме, че на всички ангели да се покръстим, че това ще бъде здрава конструкция, която да издържи. И от първия опит някакси тази конструкция просто се разруши. И за щастие успяхме да менем точно тази количка, която ни беше необходима в дъното на коридора. Просто някак силата ме отведе точно в този коридор да я видя и да кажа ето я. И така спасихме положението и успяхме да направим точно този кадър с носилката и главният герой, който лежи на нея и е с кислородната маска. Този близък кадър. Ние снимаме балада ли? Каква е песента? Това е най-нежната ми песен в моето творчество. No control. I wanna see your head roll. Say the word truth. Казва се Без контрол. Вдъхновена е от хаоса, който цари навсякъде около нас и как разбиваме концепцията от това да си активен живот в нормален социален живот, как няма това нещо, просто изпушва всичките бушони. И това, което ме е именно това как дълго сдържаната енергия създава напрежение, което рефлектира след това целия ни социален живот и понякога не се иска наистина да направим някои неща без контрол. Заповядайте, в момента сме на клип на Иво Ръков. На живо, снимачната площадка на Иво. No control. I wanna see your head roll. Say the word truth control. Put your hands up, go. You're rocking with the go. You're rocking with the. No Control е клип, който беше, може би, най-лесно заснетия клип, въпреки че имахме много сложни сцени, които трябваше да заснемем. Ние имахме сцена с огън, ние имахме сцена с пропилер. За хората, които не знаят какво е пропилер, това е вентилатор, но тези големите, мощните. Имахме много забавна случка с него, защото не можехме да установим степента, с която трябва да засилим този вентилатор. В един момент щеше да събори всичките огледала и целият декор. Огън, вода, каскади, имахме хора, които правиха паркур, те скачаха боси, защото самата настилка се плъзгаше, скачаха върху мокър пот. Имахме масовка и поло, което това с камерата беше влязла вътре по време на поло. За малко щяхме да останем и без оператор и без камера. Но слава богу не се случи. Много забавен момент по време на сцената с огъня. Нашия осветител беше застанал много близко до самия уред, който изкарва това кълбо огън и леко се беше позапалил. За щастие го изгасихме на време. Друг много сложен момент, специално за мен, беше дъжда, защото дъжда е много студен. Ние го снимахме преди лятото, самата зала беше много студена, аз бях бос с дрехи, които много се напояваха с вода и температурата ме удреше много сериозно. Тоест, ако имах термометър, сигурно щях да бъда с температура минус 10 градуса. Ледено студена вода, направо ми се разказа играта. Какви жертви даваме за изкуството. Това е кинаджийската работа, разбираш? Типо може да ти занесат някакви гумени джапанки, така единствените ни са ни брати, това е останало от
детето ми останало в колата. Гледай. Извържа герой с Голямо въртене на тази картуна, човек, цено съм пил цяла вечер. И в следващия момент аз трябва да отида да се преоблека, за да не настина. И Петко, нали, влизам в гримьората, аз съм пуснал печка, съм отворил. И Петко беше изключил печката и отворил прозорците. И аз излизам почти мъртвец. Температурата ми телесната е минус 5 градуса. И той отворил широко прозорците. Печката спряна. И вика, много топло тук е! Какво ще правиш? Ти нищо ако приличам, аз съм накокал. Умни хора, читави хора, грижат се за мене. Имам сцена, където трябва да съм вир вода, със ледена вода са ми и те са ми оставили прозореца отворен, за да може да влиза свеж въздух. Да не да вляза тук да ми е топло и да ми е някаква задушлива такава миризма, дето да е на престоял топъл въздух. Разбираш, защо ми е това нещо? Трябва да е студен, свеж въздух, защото от леден душ се влиза в студена стая. Не мога да влизаш в топло помещение. Какво е това? Стискахме зъби. Това не е стискане, то направо си беше чисто скърцане с зъби до последно. Put your hands up, go. You're rocking with the go. You're rocking with the no control. I wanna see your head roll. Say the word true control. Put your hands up, go. Благодарности на всички, които участваха, на барабаниста, който успя да научи песента буквално броени часове преди началото на снимките. Дойде с своите си барабани и свири парчето феноменално. Тоест може да се каже, че това беше парче, което при заснемането на клипа ние го свирихме от начало до край, може би около 40-50 пъти. Имахме живи изпълнения. Благодарности на момчета, които правиха сълта, благодарности на масовката, която беше търпелива и изчакваше сцената с дъжда да бъде заснета, за да може след това да махнем цялата тая вода и да продължиме с следващите сцени. И за финал, но не на последно място, специални благодарности на Национален фонд култура, който подкрепи моята идея и застана изцяло зад екипа, който съм избрал, за да осъществим тези видеоклипове и да реализираме нашите идеи. И се надявам, че занапред ще продължавам да имам подкрепа в тяхно лице. Благодаря. И благодаря на вас. Благодаря на всички, които оценяват това, което правя и ми дават необходимата подкрепа, за да продължавам напред. Благодаря. За да направя тая крачка, на мен ми отне. Значи, представи си, от 2007 година, аз със всяка една изминала година отлагам това нещо да се случи, защото имам зверски притеснение и дискомфорт. Как ще се приеме, че преосмислям нещата, правя ги сложни, много ги пренамислям и никога нищо от това, което правя, не го пускам. И може би от 2022 и някъде там, 23-та започна вече да събирам някаква смелост, да кажа майната му, дърпам я тая лепенка и колкото боли, боли. Надявам се, че с всеки един следващ проект просто се усъвършенствам, че ставам по-добър и че мога да предлагам по-качествени и стойностни неща за моята аудитория. Не ме пускат по радията, не ме пускат и по телевизията и никой не може да разбере, че аз правя музика, че аз правя видеоклипове и че пазара е със съвсем странна ценностна система, която е абсолютно разбита. Спрял съм да се занимавам с YouTube канала, не го развивам. Естествено ми е много тъжно, нали, че не го предприех, нали, не предприех тази крачка, за да може да развия този канал, но аз не съм предприел не просто защото съм бездействал, защото през това време съм снимал сериали, играл съм в театри, пътувал съм. Но музиката е огромна моя страст и много се надявам, че това, което правя, ще достигне до сърцата на хората, които ме харесват и като артист, като актьор.